Здравей, Иво! Горе-долу година след не последния, а предпоследния ни видеоразговор, когато пандемията току-що започваше и си мислехме, че ще продължи най-много до лятото. Се виждаме, за съжаление, пак по видеоразговор и при не особено подобрени условия от гледна точка на здравето, но пък надявам се при по-добри условия от други гледни точки. Така, общо взето можем предлагам да започнем интервюто с това, където завършихме предния път. Защото аз се търся едни неща и си ги искам и си питам за тях и няма да спра да ги питам, докато не ги видя. Тоест, чакахме едни подобрения. Най-вече аз ги чакам от гледна точка на инвеститор, нали, за анализи, справки и така нататък. За справките и анализ на портфейла преди година горе-долу говорихме и хич не ги виждам. Идеята е кога ще ги видим. Това ми е най-важният въпрос. Здрасти, мерси пак за поканата. Прав си, че доста неща се случиха от последния ни онлайн разговор. Надявам се така здравната криза да се разрешава този път до това лято. Ни е надеждата, пък да видим. От към бизнес среда обаче нещата са за радост доста по-добре изглеждат, отколкото реално преди една година са предстояли да бъдат, така да кажем, защото нямахме идея какво ще се случи тогава. На въпросът си до някъде ситуацията, в която бяхме последната една година, така предопределя отговора. Наложи се тогава набързо да реприоритизираме някои разработки, които бяха свързани с реакцията към пандемията. Пример такъв мога да дам, че трябваше много бързо да създадем опция за промени на погасителните планове, които да отговарят на различните типове мораториуми, които се въведоха в доста от държавите на компаниите, с които работим. Това е един такъв тип спешна разработка. И от този тип разработки трябваше да се случат няколко, доста бързо в рамките на няколко месеца в разгара на пандемията, реално от бизнес гледна точка, да го наречем така, която беше лятото и началото на есента за нас. Да се наложиха някои реприоритизации на заданията, по които работим. Опитвам се да те успокоя, че тия неща ще ги има, но в момента не мога да ти кажа точна дата. Те са ни втори на опашката след новите продукти, които разработваме в момента за новите сегменти, които ще атакуваме. Ти там знам, че ще ме питаш и за това малко по-късно, така че ще си запазя разговора там. Но ако всичко върви добре и си стартираме новите продукти така в пролетта, очаквам, че след това ще приключим и заданията по аналитичните тулове, по апдейта реално на различните варианти за смятане на доходността и още някои неща по промени по дашборда, които сме подготвили за инвеститорите. Добре, хубаво. Аз да се кажа какво чакам. Значи, чакам няколко много прости неща. Едното е разпределение на портфейла по оригинатори, което мисля, че буквално може да стане за ден, ако не се лъжа. Нали? Също както има по закъснение, така да има и по оригинатори. Нищо повече не искам. Ако бъдат красиви и цветни, добре, но дори като процент или цифра са ми окей, за да не се налага да ги варя в Excel. И другото нещо е една историческа доходност, която реално е постигната за, примерно, някакъв даден период. Примерно за една година, за 6 месеца и така нататък. Това са ми липсващите неща в платформата. Мога да си ги постигна на Excel, ама не е много удобно. Добре, да си проявя, че си обещал. Имаме сделка, да. Добре, окей. Така, ми е хубаво тогава. Казвай за новите продукти, защото това е най-интересното. Веднага след мърморането за това, че няма аналитичност, второто ми важно нещо е какви са новите продукти. Ще бъде доста интересно. Аз съм споменал, може би, на предишния ни разговор на живо, който успяхме да направим тук. Работим по продукт, който ще е нещо като, може би най-правилният начин да го наречем е fixed income продукт, при който клиентите ще могат да си
така да си зададат хоризонта, за който искат да инвестират парите си. На този хоризонт ще отговаряме ние с фиксирана доходност за периода, като те ще имат възможност да теглят по всяко време парите си от този продукт и съответно, разбира се, в края на периода да си получат доходността. Важното е, разбира се, че теглянето също ще им дава начислената доходност до този момент, като вече параметрите точно на доходността и на самия продукт ще ги разкрием, когато стартираме, но сме вече за радост на финалната права на това нещо. Като идеята му е да го представим както на нашия сайт, да може да се използва от там, буквално с 2-3 клика клиента да може да влезе, да разпредели средства по тези продукти и оттам нататък да очаква доходността си, без да се занимава с автоинвест, без да се занимава с сметки за доходността, без да се занимава с нищо общо друго, общо взето друго. И разбира се, оттам да си прави транзакциите, за да си тегли парите. Като освен на нашия сайт имаме така много голям интерес от провайдери на различни e-wallet услуги, апликации, които, както знаеш, в момента се ползват, общо взето хората ги ползват за да си плащат някоя друга сметка там или за да превалутират. Ние имаме така планове да се интегрираме с няколко такива приложения и те да могат реално хората да използват, клиентите на тези приложения да използват продукта директно вътре в wallet-а. Това е фокуса ни реално, който го гоним тук вече от последната една година, да опростим процеса по инвестиране в кредити, да го направим по-достъпен за една по-широка аудитория. И смятаме, че така това е най-добрият начин да го представим на публиката. Той ще бъде достъпен очевидно както за настоящите ни клиенти, ще се появи в нормалната версия на платформата, така и за всички нови клиенти. Те ще могат да се регистрират и да ползват както този Fixed Income продукт, така и досегашните типове инвестиране през платформата. Да питам сега малко, няма да питам колко ще му е доходността и такива неща, които в момента със сигурност няма да ми кажеш. Аз се интересувам обаче от принципа горе-долу. Това ми звучи горе-долу като Bondora Go and Grow. Тоест, имам един продукт, който аз внасям някакви пари, не се интересувам в какви точно кредити отиват нещата. Единственото, което казвам е срока, за който си внасям парите. Зависи вероятно от срока, ще бъде колкото по-дълъг срок, толкова по-висока доходност. Обикновено така се случват нещата. Това нямам излишни съмнения тук, че ще е така. Въпросът е, доколкото разбрах, ти каза, че мога да тегля преди срока, без да загуби доходността. Това значи, че аз правя нещо като срочен депозит, който обаче реално е безсрочен. Тоест on call. Това го изиграха доста лоша шега на Bondora през миналата година и те доста ограничиха инвестициите в тая област. Тоест, така нареченото паниката на инвеститорите, в един момент те започват да казват, аз бързо си искам парите и ги искам сега. Стадният ефект е ясен, нали? Това го знаеш. Как ще се... Тук някакви ограничения няма ли да има? Защото на мен ми звучи притеснително. Ще има ограничения, ще има месечен лимит на тегляне. Добре. Така че така сме решили, че абсолютно си прав, търсихме баланса между това клиента да има достъп до парите си в някаква такава нормална, резонна степен за някакви нужди, които могат да му се наложат спешни и разбира се да митигираме риска от един такъв ефект, който ти добре описа. Така че това ще бъде начинът по който сме го решили. Пак казвам, точните параметри ще станат ясни съвсем скоро, но смятам, че ще отговори на нуждите на клиентите. Добре, това го разбрах хубаво, защото за мен много важно е едно нещо, нали? Обещанията, които дава една платформа да са изпълними. Тоест, за мен това е по-ценно от всичко останало, тъй като когато ми дават неизпълними обещания, те рано или късно няма да се изпълнят. Чудесно. Щом ще има ограничения в тази област, това е важно. Другото, което много ми хареса е, че това ще бъде интегрирано с портфейли. Значи ли аз, примерно, че мога да се направя, да кажем, от всичките Fire или пък Paysera или нещо от този род,
нещо като Savings Pocket, който да кажа сега това нещо отива в Юла, без да има акаунт в Юла, само в Wallet-а. Да, общо взето портфела, с който сме се интегрирали, примерно някой от тези, да кажем, че направим споразумение с някой от тях, вътре в самия портфел ще ти се появи секция, която казва Save with Yuvo или някакъв друг еквивалент на това нещо. И ти директно ще можеш от портфела да си пратиш пари по сметката, по твоя партида в платформата, като няма нужда да минаваш втора регистрация или втори акаунт. Всичко ще бъде реално аналитично ще бъде на акаунта ти в портфела. Ще има ли някакво ограничение? Сега тук вече се интересувам чисто корисни цели. Тоест, появявате примерно на огромно количество ползватели на такива портфели, които виждат един много лесен начин да инвестирате, чудесно за Юво, това е ясно. Въпросът е дали ще има някакво ограничение колко могат да инвестират тези хора, за да не се окаже в един момент, че инвеститорите няма кредити, в които да инвестират. Имаме такива инструменти, по-скоро, как да кажа, механизми, които сме си заложили в алгоритъма на инвестициите отзад. Няма да ти навлизам в подробности какви са точно. Не е нещо, нали, което клиента трябва да го ограничи. По-скоро имаме ние вътрешни си разпределения за това от кой wallet, колко ще приемем и до каква част от кредитите, които имаме на платформата, ще ги разпределим към този продукт. Добре, защото това е много важно, нали, от гледна точка на сегашните инвеститори, които, нали, може би те няма да са ползватели точно на този нов продукт толкова. Всъщност зависи. Аз би го ползвал и по този начин, най-малко да го проверя как работи. Виж сега, аз и преди може би съм го споделял. Ние гледаме в момента на настоящията група инвеститори като един тип по-софистицирани такива, да ги наречем хора играчи, които обичат да следят, да четат много, да търсят, ако щеш дори да търсят по-високо рискови сделки, за да гонят по-високата доходност. Докато публиката, която ще гоним с тези продукти, този продукт, за който споменах, тя ще е по-мейнстрим такава, която не е със същия рисков профил, съответно няма и същото време да вложи в сетъпа на такава стратегия. Така че смятам, че дори рисково погледнато, кредитите, които ще отидат за единия продукт и за настоящите функции на платформата, те ще бъдат различни. Искаш да кажеш, че този продукт ще отидат най-вероятно най-ниско рисковите кредити, които така или иначе не са много по вкуса на съществуващите инвеститори. Да, най-логично погледнато, това е част. Много логично е така. Добре, хубаво, това е хубава идея. Добре, другата драма е с регулациите, които назряват навсякъде. Нали, аз лично не съм голям фен на регулациите, защото смятам, че те имат смисъла само да филтрират откровените измами и не могат да защитят кой знае колко много инвеститорите, но въпреки всичко те си факт. Докъде стигнаха нещата с регулациите и там имахте една инициатива за добри практики, гледам, че вчера сте пратили мейл, мисля. Дали нещата вървят в някаква мандатори задължителна регулация, която ще слезе скоро в сила или по-скоро доброволно ще се правят поне през тази година все още нещата? И какви са вашите планове за тази цел? Да, виж сега, това, което ние, понеже следим темата доста изкъсно, за жалост не мога да дам някакъв нов апдейт от последното, което знаехме от може би към средата на миналата година. Нали? Че механизъм се очаква да влезе, но в кой момент и колко мандатари ще бъде задължителен, за сега няма някаква наистина конкретика. Аз предполагам, че как да кажа, регулаторите са били доста заети през последните 6-7 месеца с доста други неща и малко може да е влязъл в миманса този проект, но със сигурност това ще се случи. Аз го очаквам неминуемо до края на годината да влезе т.е. да се обяви кога ще влезе реално в изпълнение и реално всички платформи ще трябва да са compliant с него.
пак казвам, всичките ни юристи го съдят този въпрос и ние ще бъдем със сигурност compliant, каквото и да се приеме. Но понеже поради забавенията, които виждаме и че не му се даваше достатъчно пуш в последните години, ние пък предприехме една инициатива изцяло, която да дойде от бизнеса, от различните типове платформи, с която да създадем нещо като best practice група от стандарти, които се споделят с големите платформи и реално в един момент да станат стандарт за цялата индустрия. Тази инициатива я започнахме към края на миналата година, като стартирахме първо с платформите в Българската финтех асоциация. В момента сме привлекли почти цялата Европейска асоциация по дигитални финанси и продължаваме напред към Европейската краудфандинг мрежа и така нататък. Имаме и вече постъпления към Европейската комисия, където сме подали данни за инициативата. Като идеята е следната, че ние представяме нещо като рамка за тези добри практики, които да включват стандарти както към подбора конкретно за нашия бизнес модел, например към подбора на кредитни оригинатори, така и към т.е. от една страна рисковия approach там, от друга страна прозрачността на информацията, т.е. какво от тези неща, какво от тези стандарти и от тези информации, които се получават от кредитните оригинатори, как да се споделя с инвеститорите, да е ясно една компания, примерно на колко платформи е листната, каква част от кредитирането, реално каква част от финансирането идва от peer-to-peer платформи, да избегнем риска с двойно листване на кредити, чрез портал, в който да се обявяват кредити, които са продадени вече като в някакъв тип, като ID-та на самия кредит. Да, кидове, които са продадени през една платформа, за да няма риск от това да са продадени отново някъде другаде. Естествено, с конкретни ковенанти за това какво да се търси като стабилност при привличане на кредитните оригинатори, задължително привличане на физически UBO-та като съдлъжници по експозициите, също така регулярно конкретизиране на съответните експозиции, които са привлечени от платформите, чрез едни анекси, които аз мисля, че разказах за тях предния път, ние правим. Регулярно казваме на двете страни да си потвърдят дълговете, за да знаем точно какво се дължи и да няма асиметрична информация по тази линия. И още доста от този тип правила, които искаме да залегнат в стандартите на целия сектор. Идеята каква е да го подхванем оттам. Ние седнахме още през лятото на миналата година да си направихме така доста сериозно, погледнахме нещата и си направихме една такава вътрешна инициатива да помислим какво можем да подобрим и в нас, и да помислим и за пазара като цяло. И достигнахме освен до конкретните мерки, достигнахме до извода, че за да имаш тотален adoption, трябва големите платформи да го приемат това нещо. Иначе винаги ще имаш оригинатори, които ще идват при теб, ти ще им казваш, да, искаме собственика ви да влезе като съдлъжник и той ще каже, това е hard no, аз отивам в ери къде си, където не го иска това нещо. От тази гледна точка ние, въпреки че сме ги въвели вече голяма част от тези правила, те ще са ефективни единствено ако цялата индустрия ги въведе, защото иначе просто ние ще си вкараме автогол, ще си убием някаква част от бизнеса в името на това да сме по-консервативни. Това беше идеята на инициативата. Това е статуса, до който е в момента, т.е. събрали сме вече подкрепа от, кажи речи, към когото сме се обърнали, така е подходил доста радушно към инициативата. Предстои да седнем на масата с големите наши конкуренти, след като имаме тая подкрепа за себе си от големите асоциации. Конкуренти, но и партньори ще бъдат в този случай, с които да конкретизираме вече самите правила и да почнем да ги спазваме всички. Надявам се, че в рамките на следващите 2-3 месеца това ще трябва да се разреши. Чудесно, това е много хубаво и ми се струва, че
големите ви конкуренти или поне най-големия ви изяли доста бой миналата година и ще бъде много по-отворен към подобни саморегулации, така да го кажем. Между другото, спомням се, че си говорихме за гаранцията за обратно изкупуване, която аз изключително много мразя тази думичка гаранция. Те я смених на задължение. Да, вече е задължение. Така че вече имате отворено да сте следващите така. Това е един такъв лека подсказка, вие няма ли да я смените? Нали? Хубаво е да изчезне тази дума гаранция, затова го казвам, но добра новина за мен беше това, че те я смениха на obligation, не гарантии, нали? Т.е. вече имаме задължение. То така звучи малко по-като задължение, което ако мога ще изпълня. Което е чудесно. Добре, едно питане така малко, как да кажа, кухненско, но аз като на мен любимите ми, да ни кажа, че основната причина да инвестирам в филма е MFG и оригинаторите на MFG. И основната ми болка, а пък и на много други хора, на мен не ми е кой знае колко болка, аз съм я приел вече, но много от хората казват, защо не получаваме, няма ли да почнем да получаваме някаква лихва върху забавянето? Нещо по въпроса случайно. Така аз много отдавна съм казал, че нашия selling proposition към кредитните оригинатори е, че това на Yuvo е optional. Да. Причината да е optional е, че аз лично не виждам бизнес логика в него, честно казвам, защото идеята на този тип платформи е те да бъдат един посредник, през който да се продават кредити. Тоест, нали, те и самата сделка, сама по себе си, тя прехвърля правата и задълженията по кредитните договори към инвеститорите. И от тук нататък да получаваш лихва за кредитен договор, който не се изплаща, дори юридически няма много логика. Но няма значение. Нали, в някои случаи, нали, на други платформи това се случва и в някои от наши оригинатори също се случва. Но selling proposition ни си е същия и е тук решение на компанията дали ще започне да го прави. Разбира се, когато те решат да го правят или някой от компаниите в MFG, ако реши да го прави, ние сме веднага готови нали, да го осигурим, но няма да сме страната, която ще натиска това да се случи. Добре, аз питам, защото все пак нали, сте много близки с MFG, затова питам нали, за това нещо, между другото може да им подскажете и друга идея. Ако не искат да плащат в това, могат да намалят срока на байбек гаранцията. И това е вариант. Което също ще доведе до малко по-добра, как да кажа, по-плавна доходност. Няма значение, казвам като възможност. Това канал има гледаемост от повечето там менеджери на компаниите, така че със сигурност като идеи ще достигне. Добре, аз за това си ги пускам. Ако мине, както казва. Питайте пък. Ако стане. Добре, един такъв въпрос, който мислех да питам при разговора ни с дамата, която се занимава с оригинатори или с compliance, се оказа, че май за тебе по-скоро, който ми стори доста интересен. Какъв процент от общия портфейл на инвеститорите, да кажем, е блокиран в BBG и CBC, тези оригинатори, които не могат да се изпълняват задълженията? Иначе с ние ще си говорим за самите тях, къде са стигнали нещата, това не искам да го питам. По-скоро ме интересува колко от хората реално са засегнати, като процент от сумата или пък също и като процент от инвеститорите е възможно да е. И другото, което е интересно, дали сте правили анализ след като са били засегнати по този начин, дали продължават да инвестират в филм. Това ми е интересно от гледна точка на това дали те инвеститори бягат при първия проблем или не. Чисто на мен ми е интересно. Второ. Понеже в момента не мога да ти кажа като конкретно с статистика, не съм се подготвил за този въпрос, може би да го зададеш после към нея в следващия тур. За процентите конкретно там ще ти се дадат. Иначе следим наистина как реагират така клиентите ни на най-различен тип трусове, включително и тези. И честно ти кажа, може би за тия, които са спряли да инвестират, може би един, да го наречем 60 към 40, 70 към 30 продължават да използват платформата, докато другите акаунти са останали по-скоро неактивни. Да, така че един
Една реакция, която хем не е неприятна, честно казвам, разбира се, като бизнес, но от друга страна може би не е толкова неочаквана. Предвид, че до сега инвеститори не са преживяли никакъв трус с такъв тип активи, да останат с неприятно чувство и за момента да замразят акаунта си. Конкретни числа ще ти даде Александър със сигурност за това колко там като средства са оставени. Защото за мен е интересно това, нали, т.е. около 1/3 от хората са казали, че да, има проблем. Аз между другото се изумих, срещах така някои хора, които казват, че 30-40% от средствата им са били инвестирани в CVC, което мен лично ме изненада много дълбоко. Нали, но да, вярно, ако моите бяха, аз имам примерно няколко смешни там кредита на CBC, нали, които съм купувал с голям дискаунт, когато се включила комията, нали, че някой продава, я да ги взема. Нали, мен не ми пречи, но примерно изненадах се, че има хора, които наистина са инвестирали голям процент, което, нали, не е много разумно от гледна точка на диверсификацията, но пък затова искам да имам процент в оригинаторите, да го виждам. Ами най-вероятно този тип, тези с такъв тип разпределение на портфела са тези 30%, които са доста... Те са имали значително средства вътре. Доста рязко реагираха на ситуацията. Хем не можем да ги виним в никакъв случай, все пак си е техен избор, като не си доволен от някаква ситуация, да си действаш както искаш. От друга страна, диверсификацията няма да се уморя да повтарям, че е ключова. Те, които виждаш какво става и на фондовата борса тук последните месеци и половина, е един такъв... Сега не е като в първите дни на COVID, но е едно така постепенно падане на тези популярните акции. Така че отново се затвърждава, че диверсификацията е ключова за това да правиш пари на който и да е пазар. Да завършвам забавно, като каза летящи акции. NFT няма ли да пуснете възможност за инвестиция в NFT-та? Не, честно ти кажа, пайплайна е... Картината зад мен веднага ще я токенизирам. Да, веднага може да... Тя става ключова вече, ти си правиш мисля, че повечето включвания на този фонд, така че вече има такава стойност сред инвеститорите. Абсолютно, нали, всеки ден се дига стойността и мисля, нали, на някъде около начална бидинг на 20-30 етериума да я пусна, да видим как ще тръгнат нещата. Добре, Иво. Ако искаш ти да ме питаш нещо, защото деца казва да ти върна жеста, само ако искаш. Да. Всъщност, ме е интересно, ти като все пак ти следиш пазара от друга гледна точка, имаш перспективата хем на инсайдър за някои неща, хем обаче и на инвеститор за други. Кажи ми според тебе как ти изглежда реакцията на платформите в последните 6-7 месеца, когато вече има някакви адекватни действия на този шок, който са изживяли инвеститори и оригинатори там в първите месеци на пандемията. Изобщо как класа активи за тебе, как ти изглежда като бъдеще от тук нататък? Класа активи е най-стария клас активи на този свят. Това е дълг. Така че той бъдеще със сигурност има. Така че клас активи, аз не мисля да го обсъждам. Той е ясен този клас активи. Никой не може да каже, че дълга няма бъдеще. Сега, проблема на платформите беше много хубав. За мен това беше едно много добро шамаросване, в което се получи едно много отрезвяване на нещата, защото лично на мен ме притесняваше начина, по който растеше, да кажем, една платформа като Mintos. И нали, не говорим за платформите, които си бяха откровени измами, за щастие там само на една попаднах аз, нали, от всичките. И една платформа, която не си беше направила добре сметката като DoFinance, които очевидно са честни хора, които не са измамници, но в крайна сметка аз винаги казвам това, че нещо не е измама, а е некадърно управлявано, резултата за инвеститорите е един и същ. Да, може би в един случай моралната болка е по-голяма. Да, прецакаха ме, измамиха ме, как може да съм такъв, но в другия случай нещата са как можа да инвестирам в хора, които не знаят какво да правят с парите, нали, да си правят сметката. За мен нещата са много добре от гледна точка на това, че инвеститорите намаляха малко, което е хубаво.
защото аз винаги казвам, колкото си по-малко, повече си делим. Това е чисто така от моя си гледна точка го виждам. И второ, най-важното, което е намаляха нереалистичните очаквания към платформите. Сега нереалистичните очаквания се преместиха към търговията с акции, което нали, в световен мащаб е така за мен очаквано. Между другото, аз лично не съм увеличил експозицията от акции от миналата година грам. Тоест не съм я намалил, нали, това да е ясно, нали, но не ги увеличавам. Имайки пред, че инвестирам нови неща, означава, че някъде другаде инвестирам. Другото, което ми се случи, че доста ми се вдигна кешовия резерв. Нали. Сега хората като Рей Далио ми казват, че не е правилно да държа кеш и аз изключително много го уважавам, но в този случай парите са си мои, неговите са си негови, аз моите ще се държа една част кеш. Значи интересно се развиха нещата. Аз, между другото, инвестирах в няколко чисто нови платформи, които излязаха миналата година по това време, в най-лошото възможно време. И между другото съм изключително доволен от резултатите, които постигнах. Нали, 2-3 такива неща, които са доста по-интересни и не толкова традиционни като съществуващите. Това, което ми прави впечатление, е, че много платформи поеха малко по пътя към това да станат платформи на монооригинатори, т.е. на една кредитна група, примерно, като те започнаха да усетиха нещата, включително да кажем и малки оригинатори като Stick Credit си направиха платформа, която хич не е лоша, нали? Но за мен е като резултат от това, което се случи миналата година, защото то всъщност се случиха две неща. Едното е, че всички започнаха да си искат спешно парите. Нали, се разбра, нали, че дългосрочни инвеститори сме само тогава, когато пазара върви нагоре, което е нормално. Това е някакъв урок за инвеститорите, но и урок е за платформите, защото, примерно, една платформа като DoFinance, аз имам там дребни инвестиции, които, да кажем, са изпълнени на 40%, а са падежирали преди година. Тоест, изплащат по малко, но по много малко. Примерно, видя се, че Bondora Go and Go, където те много ясно си бях казали, че ликвидността не е гарантирана, макар че аз съм я ползвал тази ликвидност с десетки хиляди евро и тя е била изпълнена на следващия ден, нали, в добрите пазарни времена. Когато времената станат лоши, нещата паднаха до десетки евро на ден, нали, изпълнение. Yeah. Тоест, хубаво е, че според мен инвеститорите научиха един урок. И то е, че печалба без риск няма и че правилното управление на риска е по-важно от търсенето на най-голяма доходност. Лошото е, че не всички го научиха и решиха, то виж какво стана. В платформите, какво се случи, паднаха кредити. Всъщност, ако ти не си продал, както при стоковия пазар, ако ти не си продал кредит и не си попаднал на фалирал оригинатор, нямаш проблем. Те се изпълняват нещата. Ако обаче си продал, защото имаш хора, които продаваха с минус 20% да кажем на Минтус, където откачаха, дали, на тема вторичен пазар, нещата може би са доста зле за теб. Сега в крайна сметка за мен настъпи едно отрезвяване и за мен това отрезвяване е добро. Сега това, което ме притеснява в момента е всеобщата инвестиционна мания и мнението, че кеша е горещ картоф, който трябва да се прехвърли най-бързо някъде другаде и да не остава, защото парите губят стойност. Съмнявам се, че това не е точно така, но това си е мое лично мнение. Виж, правилно казваш, че голяма част пък от активите отидоха на фондовия пазар. Там също в момента тече едно леко отрезвяване, както си казахме преди малко. Аз нещо в подкрепа между другото на тези разсъждения ще ти кажа, че ние в началото на тази година реално възстановихме спада, който беше в COVID времената, нали, отново сме над това, което бяхме, когато бяха първите локдауни там през средата на март, ако не се лъжа, започнаха. Но сега виждаме, че тия същите нива на ръст, които сега възстановяваме кривата нагоре, сега идват от по-малък брой инвеститори. Тоест все едно остана един тип прилив на клиенти, който не е какъвто беше тогава, но пък носи същия паричен ресурс. Едно идват хора, които са малко по-наясно и са готови да вложат повече, отколкото беше преди една година време. Много интересна такава тенденция, която се наблюдава. Тенденцията би трябвало да е към отрезвяване,
тенденцията би трябвало да е някои от тези хора, които са пробвали, за мен има много просто обяснение. Аз, примерно, пробвам една платформа, обикновено с няколко стотин евро, нали, за да видя как работи първите месеци. Тези, които са имали късмета да пробват с дребни суми, не са видяли и са продължили, защото те са имали желание да се научат и да инвестират, а не да вкарат едни пари без да разбират какво правят и да получат една доходност върху тях. Тая стратегия за мен рано или късно ще е обречена на неуспех. Тоест, вкарвам едни пари в нещо, което не разбирам, нямам желание да науча, но искам да получа доходност. Най-вероятно някой ще получи доходност, но едва ли си ти. Така че тази схема, нали, не я харесвам, но за мен е много важно точно това, което казах, че има някакво отрезвяване и осъзнаване на риска. Защото бланкетните, как да кажа, в чисто формални от лига гледна точка обяснения риск има, вие знаете, че рискувате и така нататък. Истината е, че никой не ги чете. Аз получавам някои изумителни неща. Дали? Видях едно нещо, как някой получил фишинг мейл от Revolut, в който брокера му за акции, който е Drive Wealth, му изпраща отчетите си и казва, ние сме задължени да ти изпратим отчетите си. Какво трябва да правиш? Ако искаш ги прочети, ако искаш не дей, нали? Ние сме задължени да го направим. Човека обаче обявява, че това е фишинг, който иска да му вземе нещо, нали? Защото той не е прочел, когато е сключил един куп договори, за да почне да отвори търговията с акции, той не е прочел, че брокера в Revolut се казва Drive Wealth и е американски и се подчинява на тия регулации. Проблема с нечетенето е много голям и между другото бяхме си говорили в тая история с добрите практики, тестови, така елементарни от типа познай от 3 пъти на къде е ляво, нали, като за ново инвеститора, няма ли да има поне? Защото имам чувство, че има и такива, които и тези тестове не могат да минат. Да, ще ги има и те дори да ти кажат, дори няма да дадат толкова по линия на best practices, колкото на други регулации, които ще трябва да спазваме всички, така че ще има, готвим ги. Те са... Аз видях, че тези платформи, които се регистрират като брокери, вече са ги вкарали. Да, те са част от тия compliance. Не е много лесен. Те са част от тези compliance разработки, които пък бавят тия неща, които ти би искал да видиш и другите клиенти също биха искали да видят. Но те винаги обикновено идват с един много висок елемент на спешност и трябва да разместят всичко останало. Така че приоритизирането е така трудно в тия времена. Но пък нещата... ще напиша, ако искаш аз. Разпределението по оригинатор. Като задание, ако може, с един епик, с критерии за acceptance и така нататък, ще помогнеш много на project менеджерите. Винаги. Добре, мерси много. Моля. Надявам се да е интересно на хората, които ще го гледат. На мен беше интересно. Така че... С удоволствие. Продължаваме да го правим регулярно, така че да е наясно кое как се движи при нас и на пазара също така. Супер. Добре. Чао от мен. Чао.